Елън Уайт и Святият Дух. В тази презентация ще се спрем на някои цитати от Божията вестителка, за да видим какво пише тя по отношение на третата личност. Въпрос, който днес е голям препъни камък за по-голямата част от адвентния народ, цитирайки винаги едно единствено изявление от евангелизъм, компилация на Лерой Фрум, че Святият Дух е отделна личност, т.е. трети Бог. И така, да започнем. Възпрепятстван от човешкото естество, Христос не можеше да бъде на всяко място лично. Затова като цяло беше в тяхна, на учениците полза, той да ги остави, да отиде при своя Отец и да изпрати Святия Дух, за да бъде негов приемник на земята. Святият Дух е самият Той, като от него е снета персоналността на човешкото естество и той е независим от нея. Той, Христос, щеше да представя себе си като присъстващ на всяко място чрез своя Святи Дух, т.е. щеше да бъде всеприсъстващ. А Утешителят, Святият Дух, когото Отец ще изпрати в Мое име, той, макар да не го виждате, ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Обаче аз ви казвам истината. За вас е по-добре да отида аз, защото ако не отида, Утешителят няма да дойде на вас, но ако отида, ще ви го изпратя. Кой е Святия Дух според Божията вестителка? Самия Христос. Не може да бъде по-ясно, след като тя твърди, Святият Дух е самият Той. Докато служи в небесното светилище, чрез своя Дух Исус е все така свещеник на църквата на земята. Той е отнет от плътските очи, но неговото обещание, дадено на раздяла, се изпълнява. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на света. Макар да поверява своята власт на по-нисши свещенослужители, неговото укрепващо присъствие е все още с църквата му. Според новия възглед обаче, Христос е в небето, а Бог Святи Дух го замества. Но Божията вестителка казва, че на мястото на Божия Син е Духът му, неговото присъствие. Това е коренно различно от твърдението, че някой трети е дошъл вместо Христос. Аз съм пътя и истината и живота, заявява Христос. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. Христос е облечен със сила, за да дава живот на всички създания. Както живия Отец ме е пратил, казва той, и аз живея чрез Отца, така и оня, който се храни с мене, ще живее чрез мене. Духът е, който дава живот. Плътта нищо не ползва. Думите, които съм ви говорил, дух са и живот са. Тук Христос не говори за учението си, а за собствената си личност, за божествеността на своя характер. Истина, истина ви казвам, казва той отново. Иде час, и сега е, когато мъртвите ще чуят гласа на Божия Син, и които го чуят, ще живеят, защото както Отец има живот в себе си, също така е дал и на Сина да има живот в себе си и дал му е власт да извършва съдба, защото е човешкият Син. Отново Божията вестителка изтъква, че Христос е този, който ни дава живот. Няма нищо по-ясно от «ще живее чрез мене» и Духът е, който дава живот. Исус е Святия Дух, а не някой друг. Влиянието на Святия Дух е Христовия живот в душата. Духът действа в и чрез всекиго, който приема Христос. Тя продължава. Христовият живот е Святия Дух. Святият Дух е диханието на духовния живот в душата. Даряването на Духа е даряване на Христовия живот. Той предава на получателя Христовите качества.
даряването на духа е даряването на Христовия живот, а не заместването на Христос с тъй наречения Бог Святи Дух. Святият Дух е жизненото дихание в душата. Духването на Христос над учениците му представляваше вдъхване на истински духовен живот. За пореден път Исус вдъхна своя духовен живот на учениците, не им изпрати друг Бог. Човешкият посредник, видимият инструмент, трябва да проповядва Словото и Господ Исус, невидимото средство, чрез своя Святи Дух, ще придаде на Словото ефикасност и мощ. И пак, чрез Духа си, Исус предава ефикасност на проповядването на евангелизатора. Да се каже, че това е дело на Бог Святи Дух, е отнемане делото от Божия Син. Христос се изобразява вътре в нас и чрез своя Святи Дух Той изпълнява обещанието: никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Утешителят, Святият Дух, когото Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Отново, Христос работи в този, който го е последвал чрез Духа си, а не чрез някой друг. Течението на времето не е породило никаква промяна в обещанието на Христос, дадено на раздяла. Той е с нас днес така, както беше с учениците си, и Той ще бъде с нас до края. Както виждате, Христос е с нас, а не Бог Святи Дух. Тогава Исус им вдъхна Святия Дух, в който имаше светлина, сила и много любов, радост и мир. Исус вдъхна на последователите си своя Святи Дух, вдъхна им своя живот. Не им изпрати друг Бог. Когато усещане за Божията благост непрестанно освежава душата, това ще се разкрие на лицето чрез изражение на мир и радост. Ще стане ясно в думите и делата, а щедрият Свят Дух на Христос, действащ върху сърцето, ще произведе в живота обръщащо влияние над другите. Отново, Духът на Христос действа върху сърцето на вярващия, не някой трети. Живеем в същинския ден на умилостивението и всяка душа трябва сега да се смирява пред Бога, търсейки опрощение на своите престъпления и грехове и приемайки Христовата благодат, освещението на душата чрез действията на Святия Дух на Христос. Така плътското естество се преобразява, обновява в святост по образа на Христовата праведност и истинската святост. Още веднъж Божията вестителка напомня, че освещаването на вярващия е чрез Святия Дух на Христос, а не чрез Бог Святи Дух. Бог да ни помогне да бъдем осветени чрез истината и това освещение да окаже своето влияние, за да закваси онези, които са около нас. Не кваса на злобата, нито кваса на завестта, нито кваса на злите помисли, а кваса на Духа на Исус Христос, изпратен от небето, наречен Святия Дух. За пореден път тя подчертава: Духът на Христос е наречен Святия Дух. Онова, което искаме да направим е, първо, да покажем на нашите адвентни читатели, че Елън Уайт никога не е променяла мнението си относно Святия Дух. И второ, че в свидетелствата е получавала, че доктрините, установени през първите 50 години на адвентното движение, наистина са основата, върху която трябваше да се съгради църквата. А тези утвърдени доктрини включваха и това, кой е Святия Дух, кой е Исус, както и неговата родствена връзка с Отец. Бог да даде мъдрост на всички ни, при четене на Библията и духа на пророчеството, да не слизаме от платформата на пионерите, поставили основата на истината след дълги нощи на задълбочено изучаване, пост и молитва. Амин.